от този рунд е 22. Голямо е четно. Разположен във възин сектор. Паркова на втора дозина. Поздравления. Целуй са отворени. Нека отново завъртим. Финални залози 3, 2, 1. Край на залозите. Желая ви успех. Сега нека погледнем нашата гореща статистика. 20 най-горещи са към момента с 19 победи, последно 24 с 18 победи, 7 с 18 победи, 1 с 17 победи и 6 с 17 победи. Печелившото от този рунд ще бъде 7. Малко нечетно разположен във възин сектор. Първа дозина, първа колона. Поздравления! Целуй се отново